Турският президент Реджеп Ердоган се срещна с руския си колега Владимир Путин в опит да възроди зърнената сделка. Какво си казаха двамата лидери и има ли вариант Владимир Путин да отстъпи за зърнената сделка? Ще коментираме сега с журналиста професор Валерий Тодоров и Милен Кремичев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте! Добро утро, двама ви! Поредна среща, дори след кратко присъстване, кратко прекъсване между Владимир Путин и Ердоган. Какво си казаха и очаквано ли беше това, което видяхме от тази среща, професор Тодоров? Няма особени изненади. Беше ясно, че Русия няма да отстъпи от исканията си по отношение на зърнената сделка. Двустранните въпроси преобладаваха, което е един плюс за Ердоган. Той запазва така потенциал за посредническа мисия, тъй като очевидно, че другите посредници по конфликта в Украина, Китай и африканските страни нямат този потенциал от възможности, но така иначе очевидно, че доверието към тези инициативи, които трябваше да разблокират сделката от руска страна, е отслабено. Знаете, че имаше три продължения, които не дадоха резултат. Исканията на Русия са ясни. Те искат да се Кремъл иска да се разблокират възможностите за разплащане. Земеделската банка, руската, трябва да получи достъп до системата за разплащане SWIFT. И това, което е най-интересното всъщност от разговорите, е този жест към африканските страни, в които Владимир Путин от една страна каза, че цената на зърното пада, т.е. няма да има глад. От друга страна обяви 1 милион безвъзмездна помощ за африканските страни. Най-интересното е, че в сделката освен Турция влизат и Китай. Т.е. тези храни, това зърно ще се достави до Турция по други коридори алтернативни, а със съдействие на Катар вече ще стигне до без същи африкански страни. Имат се преди 6 страни, които са известни преди. И след тези 3 часа разговори между Ердоган и Путин, господин Киремечиев, според вас имаше ли как по някакъв начин да се въздейства на Владимир Путин, така че сделката да се възобнови? Не, според мен да се въздейства много трудно може в последната година и половина, но това, че има разговор и това, че има среща, е показателно, че наистина Турция ще играе основна роля. Видя се, че тази среща в Саудитска Арабия, която беше направена от голяма част от страните, които са заинтересовани тази война да приключи, но не беше поканена Русия, няма да сработи, даже да се направи последваща. Видимо е, че Турция ще бъде основен играч и фактор за бъдещите мирни преговори. Така че това посещение на Ердоган в Русия, да, двустранните отношения между двете страни са в възход. Очаква се стокообмена да достигне 100 милиарда долара, т.е. вижда се, че Русия ще продължава да използва Турция за свой финансов и икономически хъб. Турция и Сърбия са единствените две държави в Европа, които не наложиха визови ограничения на руски граждани, т.е. със сигурност Турция ще продължава да бъде така пресечна точка за много бизнес интереси, икономически интереси, които всъщност са и политически. Така че зърната сделка е много малка крачка. Това, което всъщност Путин предоставя на тези 6 африкански страни, той им го беше обещал още по време на срещата, която имаха при няколко месеца, така че това не е нищо ново. Т.е. няма отстъпление от това вече обявената руска позиция. Русия играе силово, защото има в момента козовете. Виждате, че с удари успява да унищожи голяма част от инфраструктурата на Украина, която говорим за пристанищна инфраструктура, от която всъщност излиза зърното от Украина. Т.е. в момента тя държи по-силните козове и за това няма да отстъпи. Връщането на Агробанката обратно в SWIFT системата за разплащане е ключово за Русия да покаже, че санкциите могат да бъдат по някакъв начин разблокирани. Така че според мен те няма да отстъпи в следващите месеци. Това ли е основното, професор Тодоров? И ако можем да обясним тази зърнена сделка, колко важна е и действията на Русия? Ето и господин Кремичев каза, атакуват се бази, където има точно зърно, където се транспортира зърното. В крайна сметка, икономически ли Русия се опитва също да има надмощие?
Да, всъщност това е силов натиск върху зърната сделка, но нека да аз изпитам така едно усещане, че надеждите на Ердоган не са били насочени главно към зърната сделка, защото беше ясно от консултациите между експертите, че там няма да има пробив. По-скоро той заложи на двустранните отношения в тази среща. Стокообмена от миналата година удвоен до 86 милиарда долара достигна. Сега се очаква да мине границата 100 милиарда. Подготвя се газов хъб, подготвя се още една атомна електроцентрала, която ще се строи с руска помощ, което означава, че фактически това е едно меко заобикаляне на западните санкции. И след като Турция освободи командирите на Азов, очевидно е, че доверието е спаднало, т.е. Русия иска вече твърди гаранции, за да разблокира и междувременно атакува възможностите за транспорт, като търси алтернативни възможности за себе си, за да може да влияе върху пазара и върху самата зърнена сделка и съответно натиск върху санкционния режим. Това се случва в момента през зърнената сделка. Това обаче, което ми направи на мен впечатление вчера от изказването на Ердоган е, че Украина пък трябва да смекчи позицията си спрямо Русия относно зърнената сделка. По какъв начин Украина може да смекчи позицията си, господин Керемичев? Турция играе много умело след последното преизбиране на Ердоган отново за президент на Турция. Много умело играе на двата фронта. Наистина, освобождаването на командирите на Азов беше много силен удар срещу имиджа на Русия и тези двустранни договорности, но не по-малък удар е и приемането на Финландия и Швеция, т.е. с блокирането на двете страни да влязат в НАТО. Това определено се смята от Русия като враждебен акт на НАТО, т.е. това разширяване на страни, които от години са били неутрални. Така че Турция успява хем да покаже, че е стабилен, предсказуем, предвидим член на НАТО и спазва договорностите. От друга страна пък увеличава своите икономически взаимоотношения с Русия и по този начин балансира между двете страни. Отново казвам, това се прави дългосрочно с цел Турция категорично първо да бъде посредник в бъдещи преговори и второ Турция да бъде водеща държава във възстановяването след военна Украина. А що се касае до самата сделка, зърнена сделка. Тук, разбира се, Украина заедно с Съединените щати категорично не искат вдигане на каквито идеи от ограниченията, които има и за банковите разплащания, а съответно и за износ на руско зърно, което, тъй като то също стои в момента и също е блокирано. Така че тези двете страни в момента са призовани да намалят напрежението, но за момента то няма как да се случи. При положение, че войната продължава да ескалира с така наречената контраофанзива, която вече видимо буксува. Необходимостта от преговори в момента двете страни не виждат такава. Съответно, много трудно може да съберем наново на масата. Така че, пак казвам, Турция в момента играе много дългосрочна роля. Т.е. бъдещи преговори и бъдещето участие на възстановяването на Украина. Доколко има връзка зърната сделка и войната между Русия и Украина и неговото развитие, защото ето сега виждаме една от руските банки в земеделския сектор иска да бъде включена в тази система SWIFT, което като че ли за мен означава Русия иска повече финанси, които пък може би да бъдат използвани във войната срещу Украина. Как двете неща са свързани? Можем да търсим някаква логика? Не, такъв подход би бил едноизмерен. По-скоро зърната сделка е част от онзи диалог, който се опитва да води Русия, т.е. да налага постепенно отпушване на санкционния режим. Неустъпчивостта на Украина, която иска да се поддържа този санкционен режим, очевидно пречи на някои икономически интереси, тъй като знаете, че в зърната сделка има много посредници. Т.е. това са така много влиятелни икономически консорциуми, които очевидно също търсят решение на този въпрос. Тъй като е очевидно, че това, което отбеляза и господин Керемичев, че украинската контраофанзива няма този успех, който се очакваше, даже
и под минималните очаквания, това означава, че продоволственият проблем, който е част от веригата взаимоотношения, част от веригата политики, които се прилагат около конфликта, ще продължи да буксува до момента, в който не се постигнат по-мащабни споразумения. Турция в момента е един прозорец, през който в мек вариант се пробива изолацията на Русия, и самия факт, че Ердоган успява да запази този посреднически потенциал, означава, че Турция през зърната сделка ще се опита пък да реализира свои интереси по-нататък в перспектива. Аз лично прогнозирам, че в късната есен, казвам го не за първи път, в периода ноември-декември ще стигне до преговори, които ще сегнат не само зърната сделка, но и изобщо отношението към конфликта. Виждате признаци, смяната на министъра на отбраната на Украина, смяната на британския министър на отбраната, която също не е случайна. Ще си поговорим и за тези смени, но още един штрих ми се иска към картината за зърната сделка. Знаете, в края на миналата седмица генералният секретар на ООН Антонио Гутериш също пък изпрати на руския външен министър Сергей Лавров един набор от предложения, с които по някакъв начин да се смекчи и да се възобнови зърната сделка. Вие, господин Тодоров, казахте, че трябва по-мащабни споразумения. Как трябва да изглеждат и всъщност едни такива предложения биха ли помогнали в тази ситуация? Тези предложения, всъщност поставени от ООН, съвпадат с желанието на Русия за смекчаване на санкциите и намаляване на натиска, който има в момента към нейната икономика. Така че предложението на ООН всички положения би било по-скоро приемливо за Русия, отколкото за Украина. Тук трябва да добавим, че интересите, за които каза господин Тодоров, са още по-дълбоки силни, тъй като след като ако се разблокира сделката за износ на зърно, е много важен въпрос, кой ще го вози. Тук е много сериозен на конкуренцията между гръцките и турските корабособственици, тъй като говорим за един огромен мащабен бизнес в морския транспорт. Така че наистина интересите са много дълбоки. Ако тръгнем да ги разплитаме, ще видим, че те достигат до много страни, които са заинтересовани тази блокада да се вдигне. И в тази връзка предложението на ООН по-скоро удовлетворява и отговаря на руските интереси, отколкото на твърдата позиция на Украина и Съединените щати за продължаване на пълна изолация на Русия. Ако наистина Агробанката се върне обратно в SWIFT системата, това ще е голям пробив на Русия в тези санкции и ще покажа, че те явно не работят и явно върват към смекчаване. Така че затова тази позиция на Украина е толкова яростна, защото те не искат по никакъв начин да се отпусне захвата на западните държави и европейски да системи Русия, към да. Русия. Да. Понеже някак си плавно тръгваме. Само ако позволите да допълня нещо, тъй като част от зърното натиска и европейските пазари, и както виждате, създава брожение, недоволство. Това също в известна степен изгодно на Русия, тъй като това пък създава натиск в рамките на Европейския съюз за промяна, т.е. за санкционния режим да се смекчава с натиск отвътре в самото ядро на европейските политики. Често да има конфликти между другите държави, но понеже плавно тръгнахме към войната, доколко важна е ролята на Ердоган, който неведнъж е споменавал, че ще бъде посредник, ще се опита да осигури този диалог между Русия и Украина. Може ли наистина той пък да бъде този посредник, който ще направи крачката към евентуално примирие или някакъв диалог? Аз съм казал и преди, че всъщност в посредническата роля на Турция има противоречие, тъй като има и съперничество между Русия и Турция в други райони, земете, нали, Азия, например. Така че Русия е предпазлива по отношение на Турция, независимо от рязкото сближаване на отношенията. Мисля, че Турция не държи в момента толкова на тази посредническа роля, тъй
тъй като тя няма подкрепата достатъчно, в достатъчна степен нито на Съединените щати, нито на Европейския съюз, по-скоро се опитва да извлече в момента дивиденти за себе си. Ако не Турция, тогава коя страна или кой лидер, господин Киремечиев, може да застане като посредник и да се случат преговори? Според мен, ако не е Турция, трудно може да намерим в момента друга страна, която да има така развити двустранни отношения и с Русия и с Украина. Това, което имаме в момента, е предложението на Китай от тези 12 точки, което се вижда, че да, те не са приемливи половината за Украина, но видимо е, че и Русия изразява сериозни резерви към този мирен план. Видя се, че в Джеда, в Саудитска Арабия, не се постигна никакъв напредък в това да се доближат двете страни до масата за преговори. Да, в момента преговори са далечни, защото погледнато реално, докато не завърши положително или отрицателно тази контраофанзива, докато не се види тя наистина дали има успех или няма. От друга страна, също за Русия, тази офанзива, нейното спиране ще бъде успех, който да може Путин да пропагандира на своите сънародници. Така че, докато текат тези тежки сражения, трудно някои вече страни ще иска да седне на масата. Но в момента, в който те решат да седнат даже на най-ниско ниво за започване на каквито и да е преговори, според мен по-скоро би станало с усилието на Турция, отколкото без нея. Година и половина продължава военния конфликт Русия-Украина и виждаме една ключова рокада. Министърът на отбраната Резников ще бъде сменен. Това какво ще ни говори? Контраофанзива по-настоятелна, въпреки че виждахме такава, или коренна промяна в тактиката? Много нюанси има. Част от мерките, всъщност смяната на министър на отбраната в Украина, дава знак, че борбата с корупцията ще продължи, тъй като излязоха доста скандали около доставките за армията. Там са едни якета, двойно, тройно увеличени цени. Купили летни за зимни. Да, хранителни доставки и така нататък. И все пак, нека да кажем, че Олексий Резников беше така ключова фигура в част от преговорите. Но не по-малко интересна фигура и човека, който поема поста, тъй като първо той е кримски татарин, второ той от опозиционната партия Голос. Трето, той е също човек, който участваше досега в по-голяма част от преговорите, ключовите моменти, размяната на пленници, обсъждането около зърната сделка. Така че той е, да кажем така, човек с по-компромисна нагласа. Тъй като се смяташе, че Великобритания е страната, която заради интересите си в Черно море, която най-силно натиска, от страна на Лондон имаше силна подкрепа към досегашния министър на отбраната, който беше по-остър в думите си и в намеренията си, може би се търси един по-широк подход, един по-мек вариант. И от тук и да спекулациите, че най-вероятно Резников ще отиде в Лондон посланик. Ще видим дали това ще стане, но така или иначе, вероятно, това може да се тълкува и като един опит по-острите агли да бъдат обрани, за да се търси по-мащабно решение на кризата. От тук разширяване, примерно, на ролята на ООН в зърната сделка като гаранции и от друга страна политически знаци, че има известни промени в нагласите за по-нататъчна перспектива на конфликта. Господин Киремечиев, очаквате ли някаква коренно различна промяна в хода на войната сега след тази рокада на министъра на отбраната на Украина? Да, видимо е, че украинската армия направи редица грешки в своята контраофанзива. Всъщност видя се също, че и тренировките, които получават украинските командири на бойни единици и начина, по който се преструктурира тяхната армия за водене на военни действия,
тип западен образец, т.е. на, по-скоро на, на единици, които да имат по-голяма автономия. Това е американският начин на водене на, на военни действия, който беше наложен от предишния министър на отбраната, не даде, не даде резултат, тъй като тези единици, които бяха дадени прекалено много свобода за вземане на решения, вземаха различни решения на, на фронта, така че в момента се връща обратно към по-приятия и по-познатият начин на, на водене на военни действия, тип съветски стандарт, т.е. спускане от ръководството надолу по места на заповеди, които да бъдат изпълнявани. Може би това също допринася и за смяната на, на ръководството на Министерството на отбраната. Така че видимо, Руската армия трябва да се прегрупира и трябва да промени като цяло стратегията си за тази контрафанзива, тъй като тя да има епизодични пробиви, но като се вземе предвид цялата отбранителна линия, които са три такива на, на, на Русия, която изгради, този успех е абсолютно минимален. Тоест, ключово е до края на годината Украина да покаже значим напредък в контрафанзивата, тъй като да влизаме в президентската кампания на Съединените щати съвсем скоро. Виждаме републиканците как се отнасят към продължаването, подпомагат на помощ военна безотчетно за Украина. Така че последен шанс на Зеленски да покаже реално, че оръжието, което получи като подкрепа, може да бъде използвано за някакъв по-сериозен пробив. А да, тези това, преговори... Прощавайте, това също така означава, че самата структура, структурното разположение на войските и тактиката, която ще се използва, също ще се променя предвид новите въоръжения, които се очакват смяната на, така, на политиката на на войната, т.е. връщане към старите тактики, които добре познават украинските сили и това би било по-ефективно противодействие на руските атаки. Това всъщност стои зад смяната също на външните, на военните министри, на, на военния министър в Украина. Това ли виждаме и при диалога с Макрон? Във Франция ще бъдат обучавани пилоти, които да могат да се включат в войната. Опита да бъде повдигнат конфликта на по-високо технологично ниво до сега също не е даде особен резултат, тъй като доставките, обученията, боеприпасите, които трябва да се изградят, инфраструктурата, всичко това беше подложено на много силни атаки. И мисля, че тъй като във времето вече тази контрафанзива закъсня, сухопътните предвид особености климатичните, знаете, там сега се навлиза в един доста неприятен за сухопътните сили района, т.е. период, а там войната се води основно с така идеята да се, да се освобождават територии. Вероятно ще се търси така по-технологичен вариант с използване на авиация, дронове, артилерийски противотанкови средства и то в дълбочина. Тревожното е, че се вече се използват по-далекобойни оръжия и се атакува гражданска инфраструктура и от страна на Русия, и от страна на Украина. Това носи рискове за конфликт. Малко извън полето на, на войната, една тема, която така отвори широка дискусия в, в нашата страна, за това трябва ли 3 март да бъде запазен за, като национален празник или трябва да бъде заменен с 24 май. Вашето мнение? За мен 24 май е истинският български празник, който би трябвало да, да честваме по възможно най-яркия начин. България трябва да наблегне на това, което всъщност е дала на, на света и на Европа, а не това, което е получила отвън преди, говоря за 3 март. Така че по-скоро от това как ние се представяме, с какво ние сме уникални в своята 13 вековна история, е по-скоро това, това, което ние сме дали, което е забележително, отколкото един празник, който пак казвам, е усилие, да, в сферата на, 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 на отбраната, на войната, на освобождението, но това не е всъщност обединението на България. Професор Тодоров. Аз споделям другото мнение. Първо, нека да не влачим паметници, паметни дати нагоре-надолу. 3 март е достатъчно паметен за България ден.
Колкото до 24 май можем да възразим, тъй като и този празник е внесен. Както знаете, братите Кирил и Методи не са били, светите братя не са били българи. Също така интересен е акцента за руското влияние. Ами, ние след като години наред убеждавахме руснаците, те го честват като свой празник, значи той също е руски. Все пак на 3 март България получила своето освобождение. Нормално е националните празници да са увързани с паметни дати. И мисля, че тази дискусия, даже идеята да се вкара националния празник в Конституцията, след като го има в Кодекса на труда. И сега също... идеята за референдум, да, за общественото допитване, също ще бъде интересно какво ще се случи. Хубаво, че чухме две различни позиции. Мало. Благодарим ви много за този разговор. Няма да се караме много. Няма. Да, ще оставим това за напред.